И здравейте от Тубари, аз съм Groskiller Gaming и днеска ще играем Майнкрафт. Така, днеска ще ви покажа една много яка къща. Да, това е къщата, аз съм я построил с едно момче, т.е. с братовчет ми де. Той сега не е на линия, може и да не снимам с него. Може и да не снимам с него, но мисля, че е яка къщата. И да, хора, тук си направихме още една къща. Защо? Така, нека да ви я покажа отвътре. Не кой знае какво, ама все пак за прикриване. Така, чакайте да си сложа бутушите. Така. И да, хора. И тя ми свършила. И да, искам да ви покажа тази къщичка. Май ще трябва да се върна за още стълби. Все тая, колкото трябва толкова. Така. Малко да махнем тук. И ето и вече трябва за кирка. И това. И тук. О-о. Опа. Нищо. Сега ще го оправим. Айде бе. И да, хора, това е нещо взето. Къщата. Така малко и тук да разширя. Така, ако искате да снимам с братовчет ми, може да пишете в коментарите. Аз може и да не снимам в него, пък може и да може. Ако искате вече съответствено, ми пишете долу в коментарите. Че малко да намеря да си взема да ям. И да, хора, тази къща ни отне много е там, дето е. Ни отне доста време да я построим. И да, времето беше около 3 дена някъде там. Няма ли животно тук? И сега съм гладен. Човека ми не ще да бяга. То е гадно. Хайде по-бързо бе. Не стига, че не бяга пък. Так. Често трябва има нещо. Да, има. И да, хора.
И тази малка къщичка я построихме, защото мислихме да си имаме и друга. Така. Да оставя повечето неща. За какво ми са? Така. И да... Искам да я покажа тази голяма къща. Ако искате да играете с мен тук в Майнкрафт, да видите къщата, да разгледате и тази. Аз естествено, че ви я показах, но ако искате да я видите още един път, изтеглете си Multiplayer Master. Съответно, аз съм винаги играем с братовчет ми. Ако искате да играете, естествено, теглите си Multiplayer Master. И да... И не стигнаха. Така. Ако искате да... Сървъра ми се казва снимане. Доста хора влизат. Той мене ме кефи, нека влизат. И сега къде го оставя. И да... В другата къща вече ще я покажа съответствено с... В другия ми клип, който ще направя. Ще я направя ревю. Как паднах. Ще влезем вътре, ще погледате. Ако искате да играете, пак казвам, изтеглете си Multiplayer Master, форма КП и ще може да играем. Ще можем да играем, а пък ако искате някой друг да влезе, съответствено сървъра само става за 6 хора. Аз и братовчет не сме луж. Само ние с братовчет не сме. Ама ако искате, поканете и някои приятели. Да, това ще е от клипа хора. Иска да покажа ревюто на къщата, на двете къщи по-скоро. Ако искате да играете, изтеглете си Multiplayer Master. Съответствено, аз тук вече ще приключвам този клип. И ако искате още клипове, искам абонати. Ако искате да коментирате коментарче, ако искате да го харесате, лайк и до скоро.